Добър ден, драги зрители! Включваме се директно от зала Христо Ботев в София, където току-що завърши първия матч от предварителна група Б в турнира за Купата на България между отборите на Раковски, Димитровград и ЦСКА. ЦСКА започна с чиста победа 3-0. Важни 3 точки в турнира, който ще се проведе в рамките на 3 дни. Днес червените имаха матч с Раковски, Димитровград, който спечелиха. Утре им предстои дерби срещу Марица, а в неделя приключват матчовете от груповата фаза с матч срещу Славия. Сега ще потърсим веднага и първите отзиви от двамата треньори, които в момента разписват документите и редовната документация след матча. Юле, поздравления, 2 думи. Отлично начало за ЦСКА в турнира за Купата. Може би така първия и втория гейм бяха малко да кажем, равностойни. Трябваше да наваксвате, но все пак чисти 3 точки в един турнир, където ще предстоят още 2 матча в следващите 2 дни. Това беше най-важното, може би. Единственото хубавото е, че бихме. Иначе матчът беше отвратителен, но толкова слаба игра не съм виждал много отдавна на нашия отбор. Направихме хубави матчове, имахме някакъв подем. Не знам на какво се дължи това нещо. Това е безобразно отношение на голяма част от състезателите към матча. Защото видяхте последния гейм, водиме 3 поредни бъркани сервиза. Това на момичета с такава класа не може да се позволи. Това всеки един състезател трябва да знае в какъв момент може да бърка сервиз. Матчът беше много слаб за нас. Още повече, че утре ще се дигне доста повече нивото на съперника и такива грешки са сигурно за да избягват. Не може да подценяваш противника и това да не ти е стимул. В крайна сметка този отбор играхме в Димитровград скоро и бихме 3-0, но не беше лесно. Не съм доволна по никакъв начин. Наистина ви казах, само резултата е добър за нас. Иначе играта беше ужасна. Тоест има нужда от корекции. Добре, много благодаря и успех. Това беше Юлия Иванова. Сега ще потърсим и ръководното тяло в отбора на Раковски Димитровград, което е съставено от Георги Илиев, който е треньор, и Петър Ташев. Петър Ташев. До мен е вече господин Петър Ташев, който благодарение на него всъщност от този сезон Раковски така се появи на волейболната карта на женското първенство у нас. Това трябваше да е турнира за Раковски. Началото беше добро, видяхме, че доста затруднихте отбора на ЦСКА, но като че ли не си повярваха момичетата. Или самочувствие ли липсваше, или какво? Да, едно, че насреща е ЦСКА, един стойностен хубав отбор. И момичетата действително тръгнаха много добре, но явно младостта, опита, психиката надделяха. При едното дойде повече, при другото го нямаме явно. И първите 2 гейма беха добри, водехме в резултата с комфортна разлика от по 2-3 точки, 4. И накрая, когато трябва да се затвори гейма, явно по-опитният отбор, по-стойностния, в случая ЦСКА, си взеха техното. Така, от този сезон доста добро партньорство виждаме, че развивате с клуба на Марица. Доста състезателки дойдоха при вас да се обиграват и в смисъл и вие доволни ли сте от тази колаборация и ще продължи ли за напред? Аз смятам, че ще продължи и за напред това нашето сътрудничество, така да го нарека. Този проект стартира от тази година. Мисля, че и от това печели Марица, печели Миния като отбор в Димитровград, поради клуб, който не можем да тръгнем с наши кадри да играем в елита. И смятам, че това е начина. Според мен, мисля, че и Марица, и ние, пък и волейбола в България печели по този начин, имайки предвид, че тия момичета, които не могат да влезат в женските гарнитури на Марица и по-горе да играят, това са деца, които играят в младежките гарнитури. По този начин, според мен, мисля, че е така, придобиват една игрова подготовка, самочувствие и тези мачове, мисля, че точно това е целта и я постигат. Осигурявате им един трамплин за женския волейбол, реално? Абсолютно да, след година, 2-3, те са вече готови за женски отбори и действително това е техният трамплин. От Раковски, да, спокойно могат да тръгнат нагоре, а защо не да си останат и при нас? Така, доволни ли са в Димитровград обществеността от появата на Раковски на картата на женския волейбол и усеща ли се
този нов играч, въпреки че знаем, че тренировките все пак на този етап се провеждат в Пловдив, но все пак официалните мачове домакински. Една част в Пловдив, друга при нас, но най-напред нека да ви кажа, че Димитровград е волейболен град. Но тая година за първи път решихме така да стартираме с женския профил, с женския отбор. И мога така дебело да подчертая, че ако не бе община Димитровград и ако не бе кмета Иво Димов, просто този проект, този отбор нямаше да съществува. И благодарение на общината, и благодарение на него. И искам друго да ви кажа, че действително нашата общественост го приема този отбор като наш, като техен и ще се развива в бъдеще и им благодаря, за което те си върнаха волейбола в града. Те влезнаха в залата, залата се пълни на нашите матчове, проявяват търпение, проявяват разбиране, за което съм страшно много благодарен на димитровградската публика. Която е голяма зала, нека да се отбележи. Определено голяма зала, ние имаме много добро посещение на всички матчове. Сега остават да дойдат и победите вече. Която може би още утре да очакваме срещу Славия. Аз и днеска очаквах. Дай Боже и утре да се получи. Добре, успех пожелаваме и да не вече на този хубав отбор, който започвате да създавате стъпка по стъпка. Чухте, това беше Петър Ташев, главният виновник от този сезон Димитровград да се появи на картата на женското волейболно първенство. Това беше от зала Христо Ботев. Още веднъж ЦСКА спечели с 3-0, матч в който състезателките от Раковски ги затрудниха максимално. Може би и състезателките на червените допуснаха малко повече грешки, но това е резултат 3-0, 3 точки на старта от ЦСКА в турнира от група Б. От мен Ивайло Пампулов, това беше всичко, до нови срещи.